Здравейте, вие гледате предаването Актуално, а аз съм Кремена. Днес то е посветено на любителите на гълъби. Намираме се в 6-то СОУ, в град Перник, където се провежда една от най-големите регионални изложби на гълъби в страната. Останете с нас, за да разберем коя порода е пернишката и за да научим повече за нея. Нинчо Василев е от Мездра. Той предлага голямо разнообразие от гълъби днес. Тук ще ни кажете ли какви породи сте донесли? Значи в момента сме донесли чешки седлата, гушеса, якали, штрасери, лахори, малхалденска монохиния, пълнови подобни. Тека е 10 на 12 породи. Тук имаме и кариери, както долу. От руските волшки имаме в момента, белогради и така. Това са породите, които сме ги донесли днес на пазара тук и на изложбата да сме посетили в този град. С толкова много породи се занимавате, как решихте да отглеждате гълъби? С тия животни, да кажем, като хоби ние. В свободното време си го отдаваме на гълъбите. Всяка порода сигурно иска различни усилия, за да се гледа. Значи, по принцип, усилията са доста големи, честно казано. Много ни е ходенето по другите държави да внисаме гълъби, постоянно се вкарват нови породи, гониме качество максимално по-добри да изкарваме с всяка измината година. Стремим се да догониме водещите колеги от Западна Европа. Вече в някои породи така леко по-леко се доближаваме до тях. Добре, имате ли любим екземпляр тогава, който най-много ви харесва? Не, значи всеки гълъб това не е като кучето или котка, да имаш любимо куче. Това си кучета имаш да кажеш, това куче ми много харесва, това е моето любимо куче. Понеже всеки гълъб си сам за себе си, не мога да кажеш кой ти е по-любим от другия. Добре, разкажете ни нещо повече за определена порода. Например, тези тук са с... Значи това е чешки седла гуша. В момента тук гълъбите не е в добра кондиция, той прави много голяма гуша, после ще ви го надуя да го снимате специално с голема гуша да видите какво представлява. Той е доста екзотичен. А той защо има такива крака? Това са пера на краката, как да ви кажа, гащи го казваме по нас. Така е заложена породата. Това е селектирано дълги години. Породата е произлезла от района на Саксония и Тариндия, това е Германия и Чехия. В този район се създаде на тази порода. И преди години го наричахме чешки седлат гушец, иначе в момента седлат гушец се казва. Другата порода това са якубинци. Якубинци? Да, якубинци, или ние му казваме забулени, якали, това е определено се казват якубинци. Но в България му казваме якали, е по-лесно. Това е или забулен гълъб. Той е пак интересен при него, значи интересно краската също, както виждате перата, структурата. Те са структурни от породата на структурните гълъби. Значи вече в България само се регистрираха, не съм много убеден, но около 30-40 български породи, което е радващо. А вие ходите ли на международни изложби? Да, казахте, че се минавам за Лайпциг. Да, а там как се възприемат българските гълъби? Значи до сега български гълъби там не са носени. От следващата година, която е ще има международна изложба, ще се занесат български породи там, да се участва с тях. Доста интересни са. В Словакия, в Нитра беше наша порода, която беше много добре оценена. Това е щитната чайка, която получи международни награди и беше оценена като много интересна порода. Значи като цяло имаме някакви постижения в тази област? Значи като цяло нашите породи са на много добро ниво. Имаме много добри български породи. Проблема е, че до преди няколко години нямахме организация, която да ни представлява. Това беше проблем. Сега вече се създаде дружество национално, което вече почва да рекламира нашите животни, да ги можем да ги предлагаме, да ги показваме. И изградиха се структурите, бавно става, много трудно става, защото сме, организацията при нас ни куца.
Сега ще се запознаем и с пернишката порода гълъби. До мен е Богдан Богданов, който ще ни представи един от собствените си гълъби. Ще ни кажете ли какво е характерно? Трудно ли се отглеждат този вид гълъби? Ами по принцип те са малко по-капризни от други породи гълъби, примерно като пощенски гълъби, като пазарджишки, като бемкали, нали, от другите породи са малко по-капризни. И примерно мъжкия, който е в ръката ми, те са мъжки и женски, нали, различни разцветки са. По принцип един чиф от тази порода трудно отглеждат малките си, като снесат гълъбите, ги подлагам на други породи, на пощенски или на бемкали или на други породи, които гледат по-хубаво гълъбите, малките. Те обикновено един чиф отглеждат по едно малко някъде. Не могат да отгледат две малки гълъбчета. Трудно им е. А те приемат ли ги другите гълъби, като не са техни? Ами, значи аз слагам яйцата на гълъбите, като ги снесат. Не самите малки, като се излюпат. И те после не могат да различат дали са техни малките или са други малки. Просто като подложа яйцата, горе-долу на същите дни, където са тези гълъби, и другите гълъби ги измътват и ги изхранват и така се разпространява породата. Смисъл и се вадат мънички гълъбчета. Какво е характерно за тази порода? Виждам, че има нещо като качулчица. Да, те се водят в София, им казват качулати, ние им казваме тук в Перник капести гълъби. За разцветка нещо, можете ли да ни кажете? За разцветка, този е червено и бяло, има чисто червени, чисто бели, чисто черни, черно и бяло, жълти, жълто и бяло, различни разцветки има. Вие как се запалихте по гълъбовъдството? Ами, значи аз се запалих от моят баща, още от малък гледаме гълъбите с него и още от малък ги гледам. Още съвсем малък. Изисква ли се много пространство, за да гледате гълъби? Ами по принцип, ако се гледат повече гълъби, е по-хубаво да се гледат в по-голямо пространство, иначе се задушават и не се отглеждат хубаво и малките, защото се бият. Тези, които са по-агресивни гълъби, ако са в по-малко пространство, ходят върху другите и бият малките и някой път ги убиват. Пускате ли? В една стая. Не ги пускате да летят? Не, пускаме ги навън, но тези, дето са от тази порода гълъби, те обикновено не летят много. Те прелитат на малки разстояния. От къща на къща, които са в близки разстояния. А после връщат се, нали? Ами някой път се връщат, някой път се загубват. Като ги подгони, примерно има соколи, защото тук живеят до гората, като ги подгони сокола, то, нали, има инстинкт за съхранение, да не го убие сокола и избяга, някъде не може да се върне после. И така изчезва. Някъде се загубва. А тук на изложбата имате различни породи, какви други представяте? Тук тези сивите са пощенски гълъби, бързи, които могат да си дойдат от София, някои си идват и от морето, нали. Моите не съм ги пускал там, но по принцип пощенските гълъби, дето са тук сивите, те са най-умните гълъби от породата гълъби. Имам приятелчета, които са идвали от Харков, от Русия. От 1300 км се връщат. А другите там? Червените, те са пазарджишки. Така им казват. Те са с дебели гласове. Не знам дали по принцип от Пазарджик излиза породата, но така се казват. И по принцип оттам се ги купува аз. От Пазарджик. Тези, дето са червените. Добре, какво мислите за изложбата като цяло? Доволен ли сте от това колко хора има тук? Ами да ви кажа, има доста хора тук. Вие сами виждате, има доста гълъби, различни породи. Вие, надявам, сте се обиколили, сте видяли там. Има много различни интересни породи. Изложбата е добра, така, добре организирана. Доволен съм от изложбата. С приятели се виждаме така тук. Си говорим и така. Иван Колоров е главен съдия на изложбата. Той от дълги години се занимава с отглеждането на гълъби, а сега в момента държи един шампион от породата Полски рис. Полски рис. Кажете ни нещо повече за тази порода и защо избрахте този гълъб да бъде шампион? Тази порода е от кокошоподобните гълъби. Тя е сравнително най-дребната от тези раси, но когато
Гълъбите се отглеждат за месо и то най-вече за диетични кухни, болници. Това е гълъба с най-нежното месо от всички. Така че той има своето място, освен като много симпатичен, кротък, декоративен гълъб с интересно оцветяване. Тези птици родителите им са взети от Германия, където най-хубавите екземпляри могат да се срещнат, също така в Полша, в Унгария. Това са невероятни постижения имат в отглеждането на тези породи. Говорите за полския рис? За полския рис, за кинга, за штрасера, за мондените. Това са гълъби вече, които теглото надвишава над килограм. Да, а какво видяхте вие в този гълъб, за да го направите шампион? Тези гълъби се гледа фигурата, точността на окраската, тук тези хубавите ленти. Гълъбът е млад, перспективен, съразмерен и няма просто за какво да се накаже. Оценителните листови са малко стар модел, точковия модел, с наказателни точки на всички пунктове, които може да има един гълъб. Вие сте му сложили на телосложение 2 точки. Сте му взели всъщност 2 точки за телосложение. Взел съм 2 точки. Взел съм и за общо впечатление и там още нещо има. За стойка. Стойката е моментно състояние, зависи в момента, когато се оцени как ще застане. Но все пак има 96 точки. Трябва да има една хубава избивка на гърба. Ето както този е застанал. Но този гълъб е с чуж пръстен, така да се, немски пръстен. И не можем да точкуваме и да оценим за шампион гълъб, в който собственика, освен че го е купил, няма други заслуги. Така че оценяваме и труда на собственика. Така е приело дружеството и така е правилно да се подхожда за това. Добре, кажете ни какво мислите за изложбата като цяло и за разнообразието от породи, които виждате тук. Изложбата за вече няколко пъти, няколко години подред се провежда в този салон. Най-хубавото е, че има много светлина, че е на един ред, правилно са подредени гълъбите, те се подреждат или най-едрите породи, или типичната местна порода. И понеже тук не е център, в който тези породи са много застъпени, са започнали с местния пернишки гълъб, който всяка година го подобряват. Много успешно работят с този гълъб и аз ги поздравявам. Ние сме го включили вече в българските породи, които трябва да бъдат признати в Европа. И когато започнем да интригуваме нашите колеги от чужбина да развъждат нашите гълъби, когато един гълъб е изложен от повече от 2-3 държави, тогава той може да получи званието международен шампион. А вие какви породи гълъбе отглеждате? Отглеждам пощенски гълъби, особено от линията стандарт. 1982 година аз имах 10-ти гълъб в света на Олимпиадата в Прага. Отглеждам перукери, отглеждам китайска чайка и това са основните ми гълъби сега. Значи това са ви любимите? Мечтата ми е, по-любими са ми късоклюнните гълъби. В момента имам няколко само от българската щитна чайка. Нека да видим шампиона. Елате. Това е шампиона на линията стандарт. Значи, до тук тези гълъби са стандартни, както и тези. От тук нататък са спортни гълъби, за които важното е само прелитането на километри. Какъв характер има този гълъб? Тези гълъби са гълъбите, които могат да бъдат най-лесно опитомявани. До такава степен, че когато чуят гласа ти и подхода към тях, да идват и на ръцете.
на рамената. Невероятно кротки, невероятно умни и интелигентни гълъби. Това е една изключителна птица. Казах, че 5 са показателите. Най-важните 4 се оценяват без дори да го гледаш гълъба. Крилото, много важно е. Застъпването на перушината. Първо да имаш усет на мека перушина. Крайните перца да са малко по-тясни, за да може, когато маха нагоре, да пропуска по-лесно, по-малко съпротивление да има, докато по-вътрешните, по-широки и добре застъпени. На 2/3 от ширината да се застъпват с предното и задното перо. Другото важно нещо е този триъгълник, който се получава, когато отместим крилцата, и ширината на опашката да е колкото ширината на едно перо. Сравнително къса да бъде, тук 2 до 3 см след опорните пера. Другото много важно нещо е дълга гръдна кост и затворен пубис. Когато гръдната кост е къса, тук имаме коремните органи са в по-лабилно състояние и при рязките движения в полета има едно затруднение в организма на самия гълъб. Колкото е по-стегнат тук, толкова по-малко такива сътресения изпитва гълъба. И последното нещо е външния вид на гълъба, което за някои случаи е най-важното. Този гълъб е с изключителна осанка, виждате колко е спокоен, пипам го, човката му отварям. Няма ли по-големички тук на ноздрите? Не, големината на ноздрите зависи от възрастта. С навлизането в по-голяма възраст ноздрите растат, но бавно. Трябва да стане 6, 7, 8 годишен. До 15 сме имали гълъби. Летат, редовни. В момента страх ли го е? Птица. Не. Той е свикнал да го пипа. Много лесно се подава. И трябва винаги внимава, когато се държи гълъба, трябва крачетата да са между двата пръста, винаги да се погалва, винаги да му се говори нежно, не натъртено, не като команди. Гълъба усеща. Както вече споменахме, мероприятието се организира от клуб Кра-Кра Пернишки, а до мен е неговият председател Тодор Колев. Вие държите един от най-хубавите екземпляри, казахте, на пернишкият гълъб. Разкажете ни нещо повече за тази порода. Породата е стара порода, пернишка. Наскоро я признахме, направихме каталог. За България е приета. Представихме едни от най-добрите екземпляри на международна изложба, която се състоява в Търговище 2011 година пролетта. Сега в Търново представихме екземпляри от породата. Приети са много добре от хората, има страхотен интерес. Виждате една от красивите птици. Това е порода, която е с много красиво оперение. Седлата шарка се води в гълъбовъдството. Крилата са бели. Отгоре седлата ще шарката, защото горната, основният цвят наподобява седло. Държи се на хубав масивен клюн, хубаво околочие, тъмни очи, бяла глава. Характерен белег за тази порода е точката на главата, която между нас се нарича на маслинка. Гълъба трябва да е с хубаво лъскаво оперение,
и добре изглеждаш. Има много добри екземпляри от нашите селекционери, изложени са тук на изложбата. Има и шампиони, има и гълъби с по-слаби оценки, но като цяло изложените птици са много добри и на много добро ниво местно. В момента има ли нещо, което искате да подобрите по този гълъб? По този гълъб затова съм го хванал, защото има лек дефект, който е на лявото крило. Просто самата шарка леко спада. От едната страна е идеален, точно така трябва да изглежда крилото, с изключение на сивите гълъби, които имат, ще покажем после, имат едно много красиво оперение от тук и на крилата едни дерета, което му придава по-красив вид. За тях правим изключение. Иначе червени, жълти, черни трябва да са задължително с хубави бели крила. Нека да видим и един шампион от тази порода. Това е шампиона при червено-белите гълъби. Една изключително добра птица, млада птица. Гълъбчето е от тази година. Селекционер е Евлогия Евлогиев от село Дивотино. Много красиво гълъбче, много правилно. Има лек недостатък, който е споменат в каталога като допустима грешка. По-хубаво и от двете страни да е симетрично, но все още наблягаме на шарката. Виждате, гълъба от едната страна е с бяло, от другата, но това не му пречи да бъде шампион. Затова съдията е упоменал 5 наказателни точки за шарка и 2 наказателни за крака. Но гълъбчето е изключително красиво и добро. Ще бъде добър производител. А вие казахте, че те летят по необикновен начин. Да, това са в миналото. Тук гълъбите са гледани предимно за летене и за атракция във въздуха. Премятат се. Повечето от нас в момента ги гледат във волери, но има хора, които ги пускат и правят атрактивни номера във въздуха. Дали ще можем да видим как се премятат във въздуха? Ами, би трябвало да отидем до някой гълъбовът в къщи да пусне. Ще пуснем други гълъби атрактивни на летене. Стефан Евгениев е един от организаторите на изложбата. Той е донесъл тук 2 вида гълъби, ирански и николаевски високолетач, като този червения е станал шампион в Велико Търново. Сега ще разберем повече за тях и за техния начин на летене. Казахте, че има нещо особено по тяхното летене. Значи да, иранският високолетач е гълъб, който лети много високо, но с игра, премятане, кръгов полет и с много голями часове показа. Николаевските гълъби също летят високо, но те вече летят много по-друг стил на полет. 4 стила на полет, с красивия полет, забавения полет, който е много красиво при тях, като го гледаш, когато има вятър и се получава просто чудесен полет. Вие казахте, че с помощта на Миро ще ги пуснем сега. Миро е един млад гълъбовът, на който момче сме му подарили гълъбчета. Специално николаевски гълъби отглежда в град Земен и ги гледа с любов, просто не се разделя с тях. Миро, ти ще кажеш ли защо харесваш тези гълъби? И харесват ми, понеже е много различен начин на летене имат, не са като другите гълъби. Друго. Ти пускаш ли редовно гълъби за летене? Да, най-редовно, всеки ден. Колко гълъба имаш за сега? 3 николаевски и един и пощенски. Около 8. Мислиш ли да продължаваш да се занимаваш с гълъби за напред? Да, Твърдо да. да, твърдо да. Добре, разкажи ни нещо повече за начина, по който ги гледаш. И в гълъбарника всеки ден ги пускам да летат. Редовно им сменявам водата, храня ги сутрин и вечер. Някой помага ли ти?
Не, сам. Браво на тебе. Добре. Ами, нека да ги пуснем тогава, да видим как летят. демонстрираме иранските първо високоетачи. Добре. Ще потвориме. Значи сега пускаме николаевските гълъби, сега ще се види разликата при гълъбите, как е по-забавено, няма го това бързо движение, но са без игра, но атрактивно. Той ще видите кривете, много е важно кривете се видят как се кръстват. А като ги пуснете, сте сигурни, че ще се приберат вкъщи? Да, значи гълъбите се прибират, учени са гълъбите, прибират се, няма проблем. С полета на тези прекрасни птици завършва и нашето предаване за днес. Надявам се да сте оценили красотата на птиците и да сте научили много нови неща за гълъбите. От мен, Кремена, довиждане!